Обикновено, когато хората имат много проблеми, са нещастни. Но ще ви кажа една друга гледна точка по този въпрос. Аз на проблемите им казвам задачи. Защото когато кажем на мозъка си, че има проблем, той започва да търси кой е виновен, защо се е стигнал до това, как се е стигнал до това. И обикновено каквото търсим, това намираме. Но това не решава проблема, а го задълбочава. Но когато кажем на мозъка си, че имаме задача, той започва да търси решение. И каквото търсим, това намираме. А когато намерим решение, ще решим задачата. Когато решим задачата, ще се развиваме. Когато се развиваме, ще сме щастливи. Защото номер едно причина, поради която не сме щастливи от живота си, от работата си, от връзката си, е, че няма развитие. Затова бъдете благодарни. Защото когато човек е здрав, има много проблеми. Това трябва да свърши, онова трябва да свърши. А когато е болен, има само един – да оздравее. Затова бъдете благодарни и се развивайте, за да сте щастливи.